Преди да пристъпим към задачките, които ни очакват днес, искам да ви попитам. Кой знае кои са 4 сезона, които има в България? Този сезон, деца, кой е, когато всичко разцъфтява? Това е пролетта. Ами след пролетта следва сезонът лято, когато е топло, ходим всички на плаж. Ами след лятото идват дъждове, листата пожълтяват и падат. Този сезон се казва есен. И след есента идва 4-тият сезон, когато е студено и вали сняг. Температурите са ниски, на нас ни е студено. Кой сезон е това? Точно така. Това е зимата. Но зимата отмина и е време да си поговорим за пролетта. По околен свят днес ще разискваме темата Пролет иде. Може ли да ми кажете какво виждаме тук? Тук виждаме една пролетна картина. А защо, деца, е пролетна? Какво се случва през пролетта? Слънчицето започва да грее все по-силно, разтопява снеговете и от снеговете за какво се появяват? Първите пролетни цветенца. Ще използваме маркер, ще си изберем ето този цвят, за да покажем кои цветенца са първите предвестници на пролетта. Това цветенце, деца, как се нарича? Кукиче. Ами под кукичето какво имаме? Имаме една теменушка. А до теменушката се е показало, някой сеща ли се? Минзохарчето. Това, деца, са първите цветенца, които са предвестник на пролетта. Ами тук на тази картина какво виждаме? Нека да вземем ръчичката и да ви попитам. Слънчево ли е времето, деца, тук? Не е слънчево. Може би е било слънчево, но сега не е. Сняг ли вали, деца? Не вали сняг. Добре, ами виждат ли се облаци? Не се виждат облаците. А какво се вижда, деца? Какво е времето? Навън вали дъжд. Точно така. Ами тук на следващата картинка, ето една типично пролетна картинка. Излезнали са пролетните цветенца, за които говорихме. Показал се слънчо. Значи времето е... Я да видя. Дали вали сняг? Не. Времето е слънчево, както казахме. Слънцето е огряло, цветенцата са се показали и дърветата са разцъфнали. Тук, деца, ще използваме отново ръчичката и това, което трябва да направим, е да поставим всяко цветенце на неговото място. Първото цветенце, деца, какво е? Сещате ли се как се казваше това? Това е кукичето. Ами на второто място е друго типично пролетно цветенце. Това, деца, е лаленцето. Хайде да сложим и това цветенце, което казахме, че се казва минзохар. Точно така, деца. Ами тук, кои са тези цветенца? Това го споменахме. Това е теменушката, точно така. Теменушката си я слагаме. Ами това, деца, знаете ли какво е? Това, деца, е друго пролетно цветенце, което се казва нарцис. Ето тук имаме отново цветенцата, за които говорихме и отново използвайки ръчичката, ще си ги поставим. Първото е кукиче, точно така. Второто е лаленце, точно така. Ами третото, дали е това? Я да видим. Не, това е нарцис. Нарцисът е тук. А тук на празното място е минзохарчето.